Преносимите говорители на Sony идват в най-различни размери и форми, като у мен вече близо 2 месеца е ето този симпатяга в цвят Nixon Bal и най-после дойде време за детайлното му ревю. Това е Sony SRS XE300, високо говорител с супер издържлива батерия, висока защита от прах и вода и може би най-важното, мощен звук с широко обхват на разпространение. Всяка година Sony предлага говорителите си в различни цветове, като този път XE300 е наличен в черно, сребристо и това синьо, което виждате у мен. Корпусът му е с гумирано покритие, а зоните на спикарите са защитени от устойчив текстил. Колонката тежи килограми 300 кг и е висока около една педия или 23,8 см, което я прави доста солидна, но все пак остава удобна за пренасяне дори в раницата или просто под ръка. Когато става въпрос за размерите и теглото, всъщност е добре да прецените какво точно търсите. Sony, а и техните конкуренти имат и по-малки и по-големи и тежки модели, но ако вие искате нещо, което да носите сравнително удобно и да използвате при излизания с приятели, и в същото време да разчитате на мощен и качествен звук, бих казал че XE300 е един от добре балансиращите тези изисквания модели. Аз взех този говорител на морската си вакансия в средата на септември, като идеята беше да тествам не само музикалните му заложби, за които ще стане дума след малко, но и устойчивостта на корпуса. Да, защото както много други модели на Sony, и този идва с висока защита от прах и вода, включително от морските вълни. Това го прави перфектният избор за ползване на плажа или на парти край басейна, но също така можете да го заровите в най-дълбокия сняг и да оцелее. Тук ми хареса интересната форма с основа на петуъгълник, която позволява да поставите XE300 както изправен, така и в хоризонтална позиция. Моят съвет е да го използвате в вертикално положение, поне когато е възможно, защото ми се струва, че така звукът има по-голям обхват. Дизайнът не е случайен. Sony обясняват, че са използвали нов тип дифузиор с линейна форма, който насочва звука така, че да има по-широко разпространение. Това означава, че музиката ще покрива по-голяма част от помещението и че всеки от компанията ще чува еднакво добре парчетата. Sony Xi300 използва два говорителя с диафрагма с яйцевидна форма, която има по-голяма площ и с по-високо звуково налягане за по-плотен бас и по-малко изкривявания. Отгоре и отдолу има два пасивни говорителя, които също подсилват ниските частоти. Всичко това наистина звучи интересно на хартия, но най-важното е, че и на практика звученето на този говорител е супер качествено и силно. Със сигурност мощността на колонката е достатъчна да звучи парти в голяма всекидневна или събиране на открито. Интересна е функцията Ambient Noise Sensing, която разбира когато използвате говорителя навън и ако усети повече шум, може да уреже някои звуци, които така или иначе няма да чуете в тази среда, а това пести енергия. Тази и други функции се управляват от смартфон приложението Sony Music Center, което върви на Android и iPhone. В него можете да следите живота на батерията, да моделирате звука спрямо предпочитанията си и слушаната музика, има дори DJ ефекти, ако искате да разчупите партито. Също в приложението има директен достъп до стриминг услуги, както и лесен начин да свържете още говорители в група, така че всички да звучат синхронизирано. Можете да обедините колкото искате спикари. Добре де, максимумът е 100, което обещава доста мощен звук и възможност да покриете голяма парти площ. Върху корпуса на Sony XE300 ще забележите няколко символа, които всъщност са бутоните за директен контрол. Те са под гуменото покритие на колонката и изискват натиск, а не са сензорни. Тук можете да увеличавате и намалявате звука, да проверявате нивото на батерията, да пускате и спирате музиката и дори да приемате обаждания. Да, защото говорителят е подходящ и за тази цел, като при моите няколко теста качеството на връзката беше без забележки и с кристален звук в двете посоки. Има и бутон за заглушаване на микрофона, ако в някакъв момент малкото ви дете се опита да нахуе в работния ви разговор. Тук ще спомена, че освен по време на лятната почивка, в голяма част от времето използвах Sony X300 под монитора на бюрото си вместо говорителите на лаптопа. Определено, апгрейдът ми хареса, особено когато музиката предразполагаше по-силен звук и по-дълбок бас. По същия начин провеждах и редица разговори, без да посягам към смартфона. По спецификации батерията на XE300 може да издържи до 24 часа слушане на музика, но това е при някои условности, като например слушане при едва 34% от силата на звука. Дори да слушате музика при по-високи нива обаче, очаквайте часове работа без нужда от презареждане. А зареждането става през USB-C порта, скрит зад гуменото капаче е това беше моето ревю на един от актуалните и за мен може би най-интересния преносим говорител на Sony SRS XE300. Харесва ми дизайнът и синият цвят, харесва ми супер високата устойчивост на прах и вода, дългият живот на батерията и разбира се качествения звук с доста приятен бас. А ако вие искате нещо по-компактно, моделът XC200 може да е правилният избор за вас, като при него обаче ще трябва да направите компромис с малко по-слаб звук и с по-кратък живот на батерията, в случая до 16 часа. Цената тук обаче е с 100 лева по-ниска, т.е. 300 вместо 400 лева и освен това получавате ето тази връзка, с която може да го качите на раницата си или където пожелаете. Както винаги, ако това видео ви е харесало, било ви е полезно и интересно, ще се радвам да ударите палец нагоре и да се абонирате за канала, ако все още не сте, а много скоро очаквайте и следващото ревю от Никсамбал.